Здравейте! Утре над Централна България ще преобладава слънчево време. След обяд и над западните райони облачността ще намалее и мъглите ще се разсеят. Над крайните източни райони облачността ще е предимно значителна, без валежи. Ще духа слаб южен вятър. Максималните температури ще са предимно между 7 и 12 градуса. Над планините облачността бавно ще намалява след обяд над много райони до предимно слънчево време. Ще духа слаб по високите открити части умерен югозападен вятър. Над Черноморието облачността ще е значителна, без валежи. Ще духа слаб предимно югоизточен вятър. Максималните температури ще са между 10 и 13 градуса. В петък и през почивните дни от югозапад ще се пренася топъл въздух и температурите ще се повишат. Облачността ще бъде по-често значителна, а температурите ще достигнат до 15 градуса. Такова ще е времето. Останете с нас!